Здравейте хора, аз съм Жокера и днес ще играем Майнкрафт епизод 1 от моето оцеляване. И да, започнал съм на нов свят. Аз съм си правил доста много и да, нека да започваме. Да, това е така. Ето. What? И не взех никакъв achievement. Какво става? What? И да, само да кажа, съжалявам, че нямаше толкова много видеа, защото нямах интернет и затова нямах никакъв интернет и затова не успях да кача клиповете, но малко успях накосам, защото от лаптопа ми имам една флашка с мегабайти от Viva.com. Не знам с колко мегабайта е. И най-гадното е, че всички са мегабайтите са изхарчени и не успях да кача някои клипове. И за това така че някъде около декември мога да кача клипа, защото тогава до някъде ще ме го пуснат интернета. Естествено, трябва да се го платя. Ето. Сега ще взема чинно. И ето така се прави за още един achievement. Ето. И между другото съм малко хремов и ако се чувам много гадно, това е или заради хремата, или заради самия микрофон, защото той е много гаден. Първо, така, взимаме си кирка, achievement, слагаме още стикла, пръчки и си правим братва. Аз обикновено така правя нещата си. Ще стопирам клипът за малко. И така, върнах се, защото трябваше да свърша една малка работа. И да, както казах, хрема. Сега имаме един проблем. Той е свързан с храната. Аз не обичам да съм
на такива места. Да се спамвам на такива места в Майнкрафт. Това ме дразни такова. О, супер! Аромбри... Какво ги... От! Я чак. О! О, не. Така не ме си направим кипа. Това е гадно. Аре, Аре, XP! XP! Нямам XP. Добре, бе. А, XP. Видях XP. Не. Няма да ми бягаш. Съжалявам. Сега да намерим къде да си построим къщата. О, ето. Ето тук. Ето тук. Обичам на такива места да ме спамва в Майнкрафт. Но както видяхме, не ме беше. О, да е тук. Тук. Защото е малко натам и към снега и към планините. С това, ето тук, една малка къща, колкото една крепост. Но в другите епизоди на Майнкрафт ще се поразвивам, така да се каже. Нещо като колиба да се построи. What? Нищо. Е по-добре и така. И ако се чуете защо толкова бързо преместих блокчетата от дърво, само цъкате F на клавиатурата ви и ако сте на лаптоп, пак същото и ето. И да. Този клип е колко време? 8 часа. 8 минути да. Най-кратките е 8 минути. Не съм го свършил. Съжалявам, но трябваше. И
мисля да е това за този епизод на Майнкрафт. Защо с толкова FPS, бе? FPS, бе? Защо? И да, забравих да довърша. Това беше за сега. Абонирайте се за мой канал. Абонирайте се, за да знаете кога ще има нов клип. И пишете отдолу в коментарите дали искате още клипове на Майнкрафт. Ако е така, дайте палец нагоре, thumbs up. И ще се видим в следващия клип.